Казвам се Христодолов Стелиус и съм щастлив, че чрез нашия представител фирма Амитица можем да предлагаме продуктите и услугите си в България. Нашият екип е специализиран в обучение и съвременни начини за внасяне на торове, а именно чрез дронове. Най-важното нещо е безопасността при работа с дрон. Когато ползвателите на услугата са обучени и тренирани от специалисти, ще имаме гаранция за висока ефективност. Нашата компания според европейското законодателство може да издаде сертификати А1 и А3. Това е дрон с вместимост на резервоарите 10 литра. Разполагаме и с такива, които могат да носят и 30 кг. Разбира се, има различни дронове с различно предназначение. Този, например, се използва за пръскане с листни и гранулирани торове, биостимуланти, препарати за растителна защита, въобще навсякъде, където е трудно достъпно. Когато не може да се влезе с техника на полето, дроновете идват на помощ. Често се използват при обеззаразяване на паркове и зелени пространства. Летателните часове на дрона зависят от големината му. Този хексакоптер може да покрие между 10 и 18 декара.